Сега отиваме към другата тема, която следим. Опитите за примирие в Близки изток и идеята за защита на страните от Европейския съюз с ядрени оръжия. Две теми, върху които ще се спрем през следващите минути, заедно с Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте, господин Божилов. Здравейте. Сега първо да започнем с новината, информацията, хайде така да нарека, не новина, защото все още нямаме примирие. Хамас и Израел започват преговори за мир. Тази информация излезе. Делегация на Хамас ще пътува до Кайро за преговори за прекратяване на огъня в ивицата Газа, съобщи официален представител на палестинското движение пред Reuters. Как посрещате тази информация? Да възлагаме ли големи надежди на тези преговори? Или е нещо, което сте виждали и наблюдавали като експерти, не винаги се увенчават преговори с успех, с резултат, с примирие? Първо да видим как ще приключат тези преговори. За сега знаем само, че Хамас е приел израелското предложение като основа за преговаряне. Израелското предложение включва освобождаване на заложници, които бяха взети след атаката на 7 октомври миналата година. Израелски заложници, които се държат някъде от Хамас. Оттам нататък се предвижда примирие, което ще бъде пък изключително важно за доставяне на хуманитарна помощ, тъй като всички виждаме от телевизията, че наистина ситуацията в Газа е много сложна. Наближават и летните месеци с изключително високи температури. И това може да създаде много сериозна хуманитарен проблем. Но така или иначе предстои да видим. Имам така подкрепа за това предложение и от страна на Съединените щати. Египет домакинства тези преговори и от резултатите вече ще може да направим изводи как ще протече по-нататъчния процес. Как се случват обикновено преговорите? Какъв е хода на тези разговори? Или всяка ситуация е сама за себе си? Вижте, има най-различни варианти на преговори. Възможно е да седнат на една маса, така да се каже, но в повечето случаи седат двете делегации в различни държави и предложенията се носят от едната стая в другата стая. Но нека нещо много важно да кажем. Тези преговори са само един елемент. Те няма да решат най-сериозния проблем и това е проблема с тероризма. Последните години много неща бяха направени за нормализиране на отношенията между държавите в Близкия изток. Ние видяхме нормализиране на отношенията между Израел и Египет, Израел и Йордания, Израел и Саудитска Арабия. Видяхме един модел на така да го кажем, мирно съжителство, който вървеше в много добра насока с много добри темпове. И именно терористичната атака на Хамас срещу Израел на практика постави под въпрос мира в Близкия изток. Ето защо е много важно да знаем, че борбата с тероризма трябва да продължи, защото именно това е проблема пред цялостното умиротворяване на този регион. И другото да кажем, че Хамас, както и други терористични организации, които виждаме, и хутите, които действат от територията на Йемен, и Хизбула, те са координирани и подпомагани от Иран. Тоест, ние имаме един много сериозен проблем, свързан с отношенията с Иран. Тоест, това е следващата крачка, която трябва да се извърви, но по всяка вероятност след така решаване на близкия въпрос за борбата с тероризма и най-вече с Хамас. Доколко ако се стигне до масата на преговорите в действителност и те бъдат успешни като процес между Израел и Хамас, лесно би се потушил конфликта и напрежението между Иран и Израел. Отговора на Израел го видяхме. Нямаше жертви, нямаше ранени. Някои от анализаторите и международните наблюдатели го определиха като симетричен отговор в не силата, която се допускаше като вариант на удари от страна на Израел в Иран като отговор.
Аз не го бих не бих го определил като симетричен, по-скоро като много показателно. И двете страни демонстрираха, че имат възможности, имат военни способности, имат волята да извършват такива действия, включително от своите територии. Но сега с премиера беше отговора. Това имам предвид. Да го кажем така, до голяма степен и очакван. Тоест, и двете страни може би знаеха в каква насока ще бъде този отговор, но това, което видяхме, че Израел има много добра координация с съседните страни, включително арабските страни, които до голяма степен подпомогнаха да не се стигне до нанасене на удари с ракети от Иран по територията на Израел. Много от ракетите бяха прихванати от други държави. Да не говорим, че и западните страни, включително Съединените щати, Франция, Великобритания, също демонстрираха много ясна позиция, че ще защитат Израел. Те буквално заеха позиция, да, че ще защитават Израел. Да. Понеже ги споменавахме, това ми е финалният въпрос по тази тема за Запада, западните държави. Каква е ролята на Запада в потушаването на това напрежение в Близкия изток, в тези две направления? Един път Хамас и Израел, втори път обаче Израел и Иран. Ролята е изключително важна, основно на тези държави, които имат реални военни способности, които могат да бъдат изпратени в този регион. Както казахме, Съединените щати, Великобритания, Франция. И тук има две направления на дейност. Първото, естествено, е борба с тероризма. И с действията на Хамас, но също така и с хутите, които виждаме обстрелват цивилни кораби с доста модерни ракети, които са им предоставени от Иран. Другия въпрос вече е по-сериозният, дългосрочен, какво да бъде отношението към Иран, който освен, че се опитва така да има роля в Близкия изток, но също така е и един от спонсорите на тероризма. Добре, господин Божилов, тепърва наблюдаваме какво се случва в Близкия изток и ще видим докъде ще стигнат тези преговори между Хамас и Израел. Да минем към другата тема, която искам задължително да обсъдим с вас в последните оставащи минути от нашия разговор. Френският президент Емануел Макрон заяви, че е готов да обсъди използването на френски ядрени бойни глави, цитирам, като част от надежна европейска защита срещу заплахи от Руската федерация. Това написа Политико, изданието Политико. Доколко тревожна, доколко предизвикваща опасност е подобна политическа риторика обаче? Оттам да започнем. Вижте, аз искам да ви върна и да върна зрителите към 80-те години на миналия век, когато ядрените оръжия се превърнаха от нападателни в оръжия на сдържане. Именно това се счита, наличието на голям брой ядрени оръжия се счита за един от факторите, които не позволиха студената война да се превърне в гореща, защото всяко използване на ядрено оръжие може да доведе до унищожаване на човечеството. Сега, основният ядрен арсенал и тогава, и сега е в Съединените щати и Русия като наследник на Съветския съюз. И двете страни имат хиляди ядрени глави и средства за тяхната доставка. Други ядрени държави в НАТО, това са Франция и Великобритания, но техният ядрен арсенал е относително малък. А Франция изведе ядрения арсенал от НАТО още 50-те години. И единственият на практика мощен ядрен арсенал в рамките на НАТО остана този на Съединените щати и използването му като въздържащо средство се обсъжда от всички държави, включително и България. Сега, имайки предвид това, че предстоят избори в Съединените щати и до голяма степен не е ясно кой ще е бъдещия президент и заявките на предишния президент Тръмп, че може да изведе Съединените щати от НАТО, до голяма степен подтикват европейските страни да търсят един вид компенсация. Какво би станало, ако Съединените щати не бъдат ангажирани или не бъдат в пълна степен ангажирани с сигурността на Европа. Затова идва и тази риторика. Затова идва и предложението на Франция да се разглежда нейния ядрен потенциал като част от натовския ядрен потенциал и потенциал за сдържане. Отново ще кажа, ядрените оръжия са оръжия за сдържане. Мисля, че в тази насока трябва да се разглеждат заявленията, но аз винаги казвам, по-добре е Европа да инвестира в
силна отбрана, по-добре Европа да покаже, че е готова да защитава своите територии и това ще държи Съединените щати ангажирани с отбраната на Европа. Това е по-важното, да държим единството в НАТО за отбраната. Кои са рисковете за единството на НАТО, ако трябва да продължим мисълта ви с въпрос? Ами, вижте... Изборите в Съединените американски щати единствено или има и други предпоставки? Сега, не може да кажем, че автоматично един или друг резултат може да доведе до рискове. Защо президента Тръмп на времето направи това заявление, че Европа трябва да поеме повече отговорности за своята отбрана и не може да разчита само на Съединените щати? Защото европейските страни спряха да инвестират в отбрана, спряха да инвестират в своите отбранителни способности. Това намали отбранителната способност на тази част на НАТО, която е в Европа. Ето защо и дойде и така заплахата, че ако не почнат европейските страни да инвестират за своите армии, Съединените щати може и да не са толкова готови да се притекат на помощ. Но рисковете са много. Рисковете са и от демократичните процеси в отделните европейски държави. Виждаме, че някои държави доста така се отдалечават от принципите на демокрацията. Виждаме, че има изключително сериозна хибридна война, която е срещу европейските страни, която цели именно разединяване на Европа, именно отделяне на Европа от Съединените щати. Тази хибридна война се води с най-различни средства. Имаме естествено ръст на популистски, проруски сили, които застават на позицията на Русия, която счита, че НАТО е основен риск за нея. Така че рисковете за НАТО са много. Каква е прогнозата ви за войната в Украйна и с това да завършим? Има ли изобщо някаква светлина за това, че до края на годината може да се седне на масата за преговорите? Да, имаме от едната страна в момента като последни действия от Съединените американски щати помощ, която ще бъде изпратена към Украйна. Доколко обаче преговорите стоят на дневен ред? Вижте, може би войната в Украйна е най-сериозният риск въобще за международните отношения и за международната сигурност, защото от това как тази война ще завърши, ще зависи какъв международен ред ние ще имаме. Дали това ще бъде международен ред базиран на правото на силния, а не на силата на правото. Дали ние ще имаме една архитектура на сигурност, която ще поставя на първо място дипломацията, разговорите, преговорите, търсенето на някакви решения или всеки ще тръгне да търси силния отговор. Ето това е ключовото. За нас, естествено, като държава е много важно тази война да приключи с споразумение, с мирно споразумение, но то трябва да бъде базирано на принципи, а не на това Русия да завладее част или цялата Украйна и да постави своите искания, своите интереси. Благодаря ви много, господин Божилов, за това, че се включихте в нашия ефир. Продължаваме да следим тези две международни теми като развитие в новините.